Здравейте всички, които ни гледат, аз съм BullMC и днес ще ви покажа едно нещо от книгата на Minecraft. Работа с червен камък. Така, това е една обикновена къща. Яка. Което ще направим да бъде отбранителна. Колкото и така странно да звучи. Значи, мога горе-долу да си го представите как ще изглежда на земята. Само да си махна всички айтемчета, да си взема малко неща, които ще са ми нужни. Диспенсър, лампа и няколко материала цветна вълна, защото в нея значи хората, които работят с червен камък, е по-удобно да използват цветна вълна, за да си различават отделните системи, например. Чакайте сега само тук как да го измисля. Запусна лавата. Нека да мога да я спра точно така. Ето това трябва да ви се получи. Плюс сега диспенсър на служител. Трябва да имате един диспенсър зад тази дупка. Ето така, сочиш напред. Ето тук. Пред него една копна слава и пред него една врата, която е отворена. Сега ще влезе през покрива. И сега започва с самата редстон системка. Първо, само не знам тук дали място няма да стигне. Не съм правил къщата точно заради това. Така че ще ми извините малко, спрем. И сега тук имаме редстон, слагаме един диспенсър трябва. Един диспенсър на там, един диспенсър на тук. Опа, така и едно редстон блокче. Тук ни трябва нещо, ето такова, чакайте сега. Листичиста, който се случи нагоре. Ето това трябва да се получи. Като чуйте сега само тук да видя, да. Значи, този репитър особата на тук. Само ще е малко лошо, защото ще трябва да си пускате системата отвънка. Но всъщност няма да, защото ето като... Оу! Чакай. Така, предполагах, че ще има този проблем. Ето така, тук може да направите, например, да било по-скришно. И така сега, тук имате ето така. След това имате, ще ми трябва още един цвят вълна, но за сега с този ще я направя. Едно блокче така, едно така. Само сега да видим. Да, ето така бяха. Тук ще ви трябва един стики пистън. Напред и едно блокче. Тук ще трябва да сложите редстон. И тук ще трябва да сложите един пистън. Пистън. Почна да изговоря вече. Само че малко трудно ще стане тук. Така. В крайна сметка го сложихме. И сега остава само да вземем един бутон. И първо да заредиме на нашия, аз не знам, то не е арбалет. Така, да го заредиме напълно с стрели. Бам. Така, Така, взимаме си едно бутонче. Само да видим където. Може и такова, може и какво искате бутонче. Слагате го ето тук.
И гледайте сега. Само се надявам да се получи. Да. Но... Да, получи се. Изчакай само да сляза долу. Само не знам защо лагна. Да, тук това се задръсти заради... Живо е. Вратата се затвори, но вижте какво става. Огнени стрели. И ако имате зомби, например, тук. Или нещо. Но слагам бледи с него. Зомби, ще така. Вижте само какво ще стане с това зомби. Направо ще го направят мазала. Дори крипър да мисля, че ще го убият. Без да гръмна. Слайм. Ето зомбите почнаха да умират. И виждате, се получава една отбранителна къща, която изглежда яко според мен. Само че не е довършен, разбира се, тук вижте, че има дупки, това като сега, като съм чупил. Иначе гледайте какво става. Колко стрели, колко нещо. Това ще бие абсолютно всичко. Може, например, да си го заградите, не знам ли. Ето така, например. В смисъл, ето така. Ако искате, например, да ви е за зомбита, го заграждате ето така. Това е тази идея сега, мислех, сега ще видим дали ще стане. Ей така, даже малко тук по-назад ще трябва, защото отида по-надалеч стрелите. Ето така. Може и да не е отвън, разбира се. Слагате си го от две такива. Ето така. Тук сега ще ви покажа как да го направите. Взимате ето така тук. Слагате един. Само да... Аре, гледайте. Ето. Взимате и трябва да сложите ето тук така един оградки. Ето. Може и с такова, но зомбите си го разпознават. Няма как да ги бъркат. Взимате един вилиджър, слагате го тук. Сега, например, като го направя нещо. Така. Идвам си тук. Така. Сега, ако мога някакъв... така да го отворя. И ето, то отново започва да стреля. Но идеята ми беше, ето тук може да си го изключите. Като натискате този бутон и то спира. Идеята ми беше, например, ето на тук, като има зомбита. На тук, като има зомбита. И те тръгват към вилиджера винаги. Защото искат да го убият. Ето така. И сега ще видим какво ще стане. Така, слагаме и всички зомбита обаче не могат да докоснат вилиджер и гледайте сега. Само да почне стрелите. Опа. Да, те заклещат понекога. И само вижте като започне стрелите да отиват натам. Така, може да се направите да дигнете 300 лева. А сега ще изчакам да ги убия всички. Ще се сложа на Game Mode 0. Само е така и тук искам да го заградя. Така да не ме докосват мен, пак след малко като се сложа на друг Game Mode. Ето така. Първо ще бера да... Не, няма как да стане пък. Абе има баян. Няма така да ги покажа. Но има баян. След малко абсолютно всички зомбите ще умрат. Ето и те почват да умират едно по едно. Само е тези малките, вижте къде сте скринали.
Ще да се скриви и свършиха стрелите, а не са. Само някои зомбита, едно-две зомбита от всички ще оцеляват. Ето виждате, това дори само май дойде. И отново се запали. И така, бугари! Това беше от мене. Следващия епизод очаквайте. Изстрелвачка за TNT много добра, отново от книгата. И кажете дали искате да направя ревю. В това ревю ще снимам с камера. Кажете дали искате да направя ревю на тази книга в коментарите и записвайте се за томболите в Бъдър PvP. Още много малко ни остава, още 3 човека някъде. Трябва да се запишат, за да имаме 15 абоната. И ще теглиме томболата. До скоро!